Един ден ще стартирам собствен бизнес. Един ден ще напусна работа. Един ден ще създам живота, за който копнея. Здравейте! Казвам се Десислава и съм онлайн бизнес ментор. И нека бъдем честни. Колко пъти си казвал или казвала тези думи и не си предприемал никакво действие? Истината е, че един ден не е дата в календара, а отлагане, извинение. И го знам, защото и аз отлагах дълги години. Спрях да казвам един ден, когато взех решение, че това е ден първи, и тогава всичко се промени. Нямах опит и технически умения, бях изплашена, но си казах, че тъпченето на едно място, еднообразието, стресът, несигурното бъдеще ме плашат още повече. И реших се, скочих. От тогава е забавно и разнообразно ежедневието ми. Та искам да ти задам въпроса. Днес един ден ли е или е ден първи от живота, за който копнееш? Ти трябва да вземеш решение и решиш ли, аз мога да ти помогна магията да се случи. Свържи се с мен, за да ти дам повече подробности за нашия бизнес. Нищо няма да се промени, ако ти сам или сама не започнеш промяната.